Готова ли си да скъсане синджира? Ай, стига ме провокира. Да. Ели Валенкова, бейби. Много луцити, като отвързан, много луда съм да не ти обръзвам. Провокираш ме, спъчна и над, всичко връщам ти, да не съм назад. Двама с тебе сме хита на сезона и по вените ми тече купона. Мен докоснеш ли, ще усетиш риска, кажи ми честно дали ти стиска. Уважаеми приятели, с мен е изключително удоволствие да ви представя една харизматична изпълнителка, която покори сърцата на българите още преди те да знаят как изглежда. Представям ви моята приятелка Ели Валенкова. Здравей, Ели! Изключително ми е приятно да те чуя. Дай да започнем от началото на твоята кариера и за хората, които не те познават, защото има и такива от младите, да разкажем коя е Ели Валенкова. Здравей, Герго! Особено ми е приятно и благодаря за вниманието. Ели Валенкова е певицата, която стана по-популярна от шоуто на Слави. Ще стигнем и до там. Но дай да започнем каква беше Ели Валенкова като малка. Детето Ели Валенкова, кога започна да се занимава с музика, през какви перипети мина, за да стигне до Слави? От малка исках да стана певица и по това време все още съществуваше дирекция музика. Аз бях 4-ти клас и първите мои учители по музика, които се занимаваха с мен, взимах частни уроци пред тях. Това са директорът на дирекция музика Цецо Цветков, който вече не е сред нас, и Венелина Пъневска, един много добър вокален педагог. До ден днешен има вокално студио Таланти. След като завърших средното си образование, сбъднах своята мечта. Започнах работа с един от най-добрите емблематични оркестри за града, а именно това беше оркестърът на Комуто. След работата ми в оркестъра продължавах да пея и да работя тогава съществуваха все още нощни барове вариетета. След работата ми в оркестъра продължавах да работя в нощния бар. Когато станеше лято, заминавахме с оркестъра заминавахме да работим по морето. На много места съм работила по морето, почти по цялото Черноморие. Кога реши, че вариететата и малките клубове са недостатъчни за твоя талант и ти реши, че твоята цел е голямата сцена? Дори не съм си представила, че мога да стигна до голямата сцена, но с усилен труд и любов към музиката тайничко се надявах. Сега да те върна към нещо, което ти спомена в началото на нашия разговор, а именно шоуто на Слави. Как си обясняваш и как се случи това, че от стотиците певици в България, шоуто на Слави, в частност сценаристите, избраха точно теб, за да те направят, може би, най-популярната изпълнителка, при положение, че хората до тогава не знаеха коя е Ели Валенкова? За мен самата също беше огромна изненада. Работила съм в заведение на един кръчмарин, който е бил близък с някой от сценаристите. Посетили съм заведението и въпросният кръчмарин си е сложил мой плакат.
Те там са ме видели и са се заинтересовали от него за мен. И така най-вероятно им се е родила идеята да направят скетчовете с Вуте Честния. Нямало и, може би, нали, не са знаели. Аз също на времето съм записала No Comment 4, No Comment 5. Но до тогава те не са ме познавали просто, нали, като човек и като личност. И така най-вероятно им се е родила, нали, идеята, за да ме представят на широката аудитория. Какво ти донесе тази популярност от шоуто на Слави? Донесе ми известност и по-стабилна кариера. Заминах за София, започнах работа в Фолклуб Форум. Там съдбата ме срещна с Радо Шишарката. Впоследствие получих покана от Радо Шишарката, диджей Чоколет и диджей Вики да запишат песен това всъщност е един албум сборни компилации от кавари, от гръцки кавари. И това ми беше всъщност и първата дебютна песен в No Comment 4. След това получих отново покана от DJ Chocolate да запиша няколко песни, също сборни компилации. Тогава пък бяха сръбски кавари. Това е в No Comment 5. След като поработих известно време в София, получих покана да замина и да работя в Швейцария. Заминах за Швейцария, 7 пъти съм работила в Швейцария. Последствие получих покана и за Белгия. Там съм пяла за една Коледа на българската общност. Пяла съм и на концерт на стадиона в Елин Пелин с участието на Сашо Роман, Валдес и Весна Змиянац. Не мога да ти опиша емоцията и преживяването, което изпитах, когато излязох на сцената и цялата тая публика ме посрещна с огромни аплодисменти. Просто незабравимо. И аплодисменти за моята прекрасна гореща Ели Валенкова. Благодаря, добър вечер, благодаря Снежи за доброто посрещане. За всички вас, за всички влюбени двойки и особено тази вечер. Продължаваме с изпълнение на което кавалерите могат да поканят своите дами. За танцуващите да играеш, да ги носиш като бяг, опако да е ласка, да играя на твоята усмивка светлината. И така неумолимо стигаме до първият ти видеоклип. Разкажи ми всичко това, което си спомняш за тогава. Как се породи идеята за самата песен, за текста, за клипа, ако щеш. Разкажи ми просто всичко това, което си спомняш. През годините съм имала предложения от големите музикални компании, но някак си
Тогава тия обвързващи договори някак си ме отказаха и предпочетох да остана по-встрани. След това реших сама да си направя песен и видеоклип. Сама инвестирах в това. Записах песента "Къса и Синджира" в музикално студио Данаилов Саунд, град Плевен. Текста е на Николета Чолакова Никол, а мъжката партия е по мой текст. Моторапиране. Включих в песента да участва и Илия Георгиев, който до тогава също и той беше в сянка, гласът на Big Brother. Самото заснемане на клипа се осъществи в един от най-големите циркове. Това е цирк Балкански. Световно известната фамилия Балкански просто подкрепиха идеята ми. Ние сме и до ден днешен приятели с тях. Идеята се породи за клипа от Велизара Балканска. Там влязох в един метален глобус, който има диаметър 5 метра. И 3 мотористи от Колумбия се завъртяха над главата ми със скорост 90 км в час. Всичко се тресеше наоколо, стоях в центъра на глобуса и се усмихвах. Картината беше изцяло в духа на песента "Пак съм натясно". Ние от бранша знаем какво коства на един изпълнител да създаде песен, продукт. Това са доста финансови средства, но се радвам, че осъществих и тази си мечта. Клипът отново беше излъчен. Промото, т.е. на клипа и песента, отново беше излъчен в шоуто на Слави. След това последва и още една песен. Песента си казва "Двама с тебе". Там пееме с Радо Шишарката. Клипът е заснет в замък Равадиново. Музиката и аранжиментът са на двама мои колеги, Калин Карамфилов и Петър Костов. Песента всъщност ми бе подарък от тях, за което отново им благодаря. Текстът е на Радо Шишарката. Смятам, че този продукт добре се получи. Както ти казах и преди, съдбата просто ни срещна с Радо Шишарката в Фолк Клуб Форум. Заедно там пеехме. Нас ни свързва едно 30 годишно приятелство. Та и в поп-фолка рядко сено го има. Има го това приятелство. Многобройната ни аудитория не знае, но ние с теб вече сме приятели. Така мога да те нарека с така отворено сърце, че те чувствам като приятел. Понеже съм вътре в нещата, които ти се случват в момента, би ли открехнала завесата какво се случва около теб относно музиката и какво правиш в момента? В момента продължавам да си пея по заведенията, ходя си по участия. Замислила съм нов проект, в който ще замеся и теб, Герго. Искам да запиша и клипирам нова песен, нещо по-различно от поп-фолк, за да се представя в съвсем ново амплоа, но нека за сега остане в загадка и изненада на феновете. Уважавам твоето мнение и нека то да бъде уважено от нашите слушатели и твоите фенове, естествено. Нека да тръпнат и да очакват нещо ново от теб и в частност от мен. Сега искам да те попитам нещо, което питам всички мои гости, а това е: какво смяташ за сегашния поп-фолк? За начина на писане на текстове, на музика, за държанието на изпълнителите на сцена и като цяло мнението ти? Наистина има доста талантливи момичета и момчета. Музиката и доста се измени. Правят се песни с по-модерно звучение. Но и в интерес на истината и в тия формати България търси талант, X-фактор, като че ли е по-лесно. Но дали е сега или по наше време един изпълнител, за да е някой, трябва много да инвестира. Като за последно бих те помолил да пожелаеш нещо на всички твои фенове от колешни, а защо не и на новите, които ще намериш с нещата, които правим заедно. Пожелавам на всички фенове да слушат хубава музика, да обръщат внимание на красивите текстове. Бъдете живи и здрави. Обичам ви. Пак ръце към мен протягаш тази бурна нощ и телата ми се сливат в любовна мощ. В любовна мощ. Двама себе, двама себе, ще вървим по пътя без време, ще завиждат на любовта ни
стари рани. Двама с тебе, двама с тебе, ще танцуваме ни под дъгата, за да чуем ритъма на сърцата. Ще събудим всички, даже и луната. Ще завиждат на любовта ни, който квита за стари рани. Двама с тебе, двама с тебе, ще танцуваме ни под дъгата, за да чуем ритъма на сърцата. Ще